да се помолите за спасително покаяние на сестра ми Виолета. В понеделник ще й правят операция, да е успешна личната лекарка и е казала, че е рак, сестра Русица. Също така да се помолим и за една сестра, казва се Надежда от Долна Баня, също болна от рак на стомашната стена. Не стомашната, а коремната стена, рак на химиотерапия. Брати и сестри, подкрепете ме молитва, имам големи атаки в дома, сестра в Господа. Има атаки в дома, молим се за Митко Царски, също ми е написал такъв писмо, да се помолим и за майка ми Ваня, която вдига кръвно от 200 на 100. И за лявото и око, Бог да го изцери. Господ да пази и брат ми Красимир, който ще лети да се прибере благополучно. Амин. Така ще се молиме и ако има и други нужди, после ще се молим и за всички нужди. И така, благодарим я на Бога, че си събрахме пак в Неговото име. Темирушка, нема е. Тук ли е Темирушка? Нема, още не са дошли. Ами да се изправиме и да започнем. Слава да бъде името Ти, Господи, събрани сме в Твоето свято име. Тази вечер ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята кръста смърт, на която Ти изработи нашето спасение. Помогни ни да се смиряваме пред Теб, да бъдем внимателни едни към други, да се пазим от осъдителен дух. Господи, защото всички ние сме потепетими, молим Ти, Боже, помилвай ни. Помилвай нашите родини, нашите близки, които не Те познават, особено тези, които не Те познават. Господи, помилвай ги. Моля Те за брат Димитър от Пазарджих, смири се над него, помилвай го и цари го, укрепи здравето и силите му. Молим Те и за сестрата, на сестра Роси, също има проблеми и според лекарката, и тя е болна от рак. Отвори път за нейното изцерение. Дай на болните от рак истинско и пълно спасително покаяние. Молим Те, Боже, помогни им да приемат мирния договор от сърце, защото аз съм свидетел как тези, които от сърце приеха мирния договор, са изцерени и са здрави днес. А Ти ни обеща и аз съм уверен, че това беше Твоя глас, който изгърмя от небето като голям гръм. Това е универсално лекарство против всички болести и рака, който от сърце го приеме, ще бъде изцерен, а който го отвърли или нормално го приема, няма да бъде изцерен. Твоите думи не могат да се променят. Молим Те също за сестра в Господа, която има големи проблеми в семейството. И знаеме, че Сатана главно атакува в семейството. Неговата задача е да откъсне, да настрои близките, родините. Ти казваш, че първи врагове на човека ще бъдат неговите домашни. Не, че те са врагове, а дявола ги настройва, за да може да събори вярата ни. Моля Те на тази сестра да й даде сили да устои верна до край и нейните домашни да бъдат спасени според Твоето обещание. Повярвай, ще спасиш Ти и целият Ти дом. Сега Те молим, посети ни свише отгоре, мини от глава на глава, от сърце на сърце, души святи, изпълнени с Твоето присъствие, очисти ни от всеки грах, неправда и беззакония, които ние сме извършили. От хилядите милиони грехове, които сме извършили през нашия живот, помилвай ни, благослови ни, изцери ни и ни опази. Господи, да стоиме пред Тебе с страхопочитане, с страх и трепет да си спомним за Твоите мъки и Твоите страдания. Опази ни от осъдителен дух, който лукавия натрапва по църквите, едни и други да си съдиме, едни и други да се обвиняваме. Моля Те да благословиш всички православни, католически и инославни християни, да ги приемаме като наши брати и сестри, защото Ти си обрал за всеки един от тях. А освен това казваш,
не е по волята на вашия небесен Отец да погине нито една душа, но всички да дойдат до покаяние. И затова те молим, води ни и нас към покаяние, води и католиците към покаяние, води и православните, и пентекостите, и баптисти, и методисти, води ни всички към покаяние, за да бъдат спасени душите ти, душите ни. Поклон на Святото Ти име, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Амин. Сега искам първо да ви се извиня на тия, които сигурно съм ви прекъснал. Защото има хора, които ми звънат по 10 пъти един след друг. Тия хора звънат, за да ми кажат, че имат нужда от пари. Не за да дойдат. И затова хората, които идват тук и идват до тук, ще може да получат някаква, ако има, ако някой е дал. Сега аз много пъти повтарям, но хората не го вярват. При нас не се събират дискуси, не се събират десятъци. При нас се дават дарения, които дарения се употребяват за плащане найма на зала. Първо. И второ, ние може да преценим, ако някой човек има проблеми, болен, има нужда от лекарства, има нужда от помощ и така нататък. Но тия постоянни звънения, нали аз ги прекъсвам и вие много пъти ще ви излиза, телефона ми е изключен. Но понякога има човек, който трябва да ми се обади и идва долу на входа, за да му отворя. Той ми носи храна или ми носи нещо или аз трябва да му отворя и затова телефона ми е отворен. И точно тогава тия приятели звънат по 10 пъти. По 10 пъти имам нужда от пари. Аз не съм работодател, знам, че имаш нужда. Кой от вас няма нужда от пари? Обаче малцина от тях се хващат да работят, не си намират работа, все не имат работа, търсят и не намират. И така че, ако се е случило да ви прекъсна, прощавайте. Прекъснал съм ви, защото прекъсвам тия хора, които ми звънат по 10 пъти по едно и също време. Другото нещо, което искам да ви кажа, няколко хора ми се обаждат и искат отделна среща, да се срещнем, нали, да се молим и за тях или да дойдат у дома, да се молят у нас. Аз съм предупреден, нали, че не трябва да приемам хора в моя дом. Не знам защо. Защото предполагам, че другарите са ми наслагали микрофони и всичко се слуша. Първото. Второто е, аз ви казах, че всички столове до един са намазани отгоре с кръв. Това означава, че това, който седне на този стол, може да пострада. Господ да ги смъмре, ми прочете по пътя, че съм сънувал сън, в който, добре дошли, в който е дошъл някакъв човек от Канада с много болки в костите, ставите кръста, гръбначния стълб. И какво беше си чул там? Господ ще изгори на огън магьосниците, които са направили това с този човек. Господ ще ги гори на огън тия, които се занимават магьосници. И ако има такива между нас, да се опомнат, да се свистат, да се събудят, докато е време. Сега искам да ви прочета нещо. Ние днеска ще имаме Господна, но явно Теменушка малко е закъсняла. Аз сънувах сън, че две сестри, един брат ме поканиха да отидеме на някакво важно богослужение. Вратата на това богослужение беше железна, колкото тая врата, която е зад вас, но беше затворена, заключена, а във вратата имаше една малка вратичка, е толкова тесна, през която аз успях да се промуша, да мине и да влезна вътре. Тези сестри, които ме заведаха там, не можаха да влезат, защото беха доста пълнички, така едрички, а вратичката беше толкова тънка. Аз така се промуших, някакси си вмъкнах.
И вътре вземах тая брошурка и искам нещо да ви прочета от нея. Явно се отнася за всички нас, защото ако всеки пише нещо, съди другите, обвинява другите, 50-те съдат баптистите, баптистите съдат 50-те, били от нечисти духове кръщавани, не си дават сметка какво говорят. Не си дават сметка тия пастири какво говорят. Деяния на апостолите, 2 глава. Деяния на апостолите, 8 глава. Деяния на апостолите, 10 глава. Деяния на апостолите, 19 глава. Деяния на апостолите, мисля, че 27 глава. На 5 места се говори за дарбите и за говоренето на езици. И тия, които сега говорят против тия дарби, не само езиците, изцелителните дарби, дарба тълкование, дарба пророчество, всичко това се отхвърля. От тия пастири Господ да ги помилва, за съжаление, от много православни владици, защото читат, че това вече е минало, че край вече Библията е написана и няма нужда от дарбите. Вие ли ще кажете човечета дали има нужда от дарбите или Бог ще каже? Бог казва дали има нужда от някоя дарба и я дава на когото Той прецени. Той преценява, избира някой недостоен и му дава такава дарба да бъде употребяван. Но едни други дявола ни е оплел в духа на осъждането, на греха на осъждането. А вие знаете какво казва Господ Исус Христос. Не съдете, за да не бъдете осъдени. Защото с каквато мерка мерите, точно с такава ще ви се отмерите. И защо гледаш съдцата на брат си, а гредата в твоето око не виждаш? А и молитвата Отче наш много добре всички знаем. И прости ни дълговете, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ако ние не прощаваме на нашите длъжници, и на нас няма да ни бъде простено. Независимо колко и колко велики, нали, евангелизатори, учители и така нататък се молят за нас. Няма да ни бъде простено. Ако ние не простиме прегрешенията на човека. Знам, оправдаваме се с първо Мария Египетска, блудница и след това канонизирана за светица от Православната църква, когато отива там един свещеник в пустинята, за да я причисти, тя от другата страна на брега на Йордан, казва му, провиква се там и му казва да си остави върхната дреха, защото няма никаква дреха. 17 години е била в пустинята, яла е там тревички и каквото намери коренчета, 17 години се е каяла и викала към Бога. И след като се облича и я пречистява свещеника, тя си тръгва, отива до брега на река Йордан, тогава е била пълноводна, прекръсва се и тръгва отгоре по водата и отива отново в пустинята. Тази блудница, тази проститутка, която отишла в Йерусалим да продава. Ама и нея Бог е помила, ама помилвала е, ама е платила цената, бе, мили брата и сестри. Тя е платила една цена, 20 години в пустинята. Другия човек, с който се уповаваме и се оправдаваме, е цар Давид. Цар Давид какво направи? Хареса там една жена, видява, че се къпе, прати мъжа и напротив да го убият и я взема. И си я взема за жена. И ние викаме, еми ето и цар Давид, и той прелюбодейства. Ама забравяме, че цар Давид плати цената за това прелюбодейство. Каква беше цената? Погреба 4 свои деца, 4 синове, ама той сам се осъди. Когато отиде пророка да му каже,
Имаше един човек, който имаше една овчица, други имаше много овце. Дойдоха му гости, той взема овчицата на сиромаха, заклая и изготви на гостите. Какво заслужават? Той човек без друго заслужава смърт, да се накаже четирикратно. Той се осъди. Четирикратно. И пророк Натан каза: Царю, ти си този човек. Ти си този човек. И, то, и това осъждение се изпълни. Четири синове погреба, той ги погреба синовете. И сега, а ние се продаваме, ми цар, давете ми, Мария, ги пескай ми. Ами, грешни сме, нема, има някой от вас да е праведен, тук да каже, аз съм праведен, имам право да съда други. Но вижте какво, какво става, като чета отделни книги от отделни деноминации, баптистите осъждат петдесетните за това, че говорили езици, че имали дарби. Абе, какво те вълнуват 50? Занимавай си се ти там с баптистите. Петдесетните осъждат православните. Ходили на църква, палили свещи, кланали се на икони, ходили по манастири, не знам какво. Ама това си е техна работа, бе, не се бъркайте на другите хора. Защо ги съдите и защо ги обвинявате? И затова искам малко тук да ви прочета, защото ще имаме Господна, да се молиме Бог да ни освободи от този осъдителен дух. И сега, срамно е, нека може би да ми слуша най-ли сестра и, но брат, брат съди, сестра, сестра съди и то пред неверващите. Това е Слово Божие, това казва апостол Павел. Срамно е, че брат съди братци и съдя и сестра съди сестраци там пред неверващи. И аз съм свидетел на такива съдии, дето си съдиха и съдята казва, еми това е положението, а те знаете как отсъждат, те отсъждат така, че да в полза на неверващи. И така искам да ви прочита нещичко тук за неосъждението от една брошурка. Вярвам, че на сън ми се даде да я чета тая нещо, брошурка. Отнася се за мене, отнася се за вас. И, нали, но тук негодуват хората, които ги изобличаваме, защото наистина изповедта е тайнство. И ние трябва да внимаваме с изповедта, нали, да пазиме тайнството на изповедта. Но когато този, който се изповядва, лъжи, ние не можем да пазиме и лъжата и да кажем и да го защитиме. Една мила сестричка се изповяда, се изповядала пред свещеника и дойде и ми се похвали: брат Петре, аз се изповядах пред свещеника, така и така и така. А каза: а ти казали му, че си блудствала? А, то на свещеника не се казва всичко, вики. То не се казва всичко, а какво се казва? Как, да, напиши един списък там да минеш формално на изповед. Да минеш, казвам го това, не я казвам коя е, но тя се усмихне и ми казва, а то не се казва всичко на изповеда. Добре, изповеда е хубаво нещо, но на тази изповед трябва да си кажем кирливите ризи и тя пък, ние пък да запазиме тайната на изповедта. Древен мъдрец казал, че всеки човек носи дисаги. Аз ще ви го разкажа това и го знаете си. Дисагите имат две турби. Едната е отпред и едната е на гърба. И всеки човек, така твърди матреца, в тия дисаги слага грехове. В предната турба слага греховете на хората, които среща, вижда, наблюдава и ги слага тук. Неговите грехове ги слага в задната торба, за да не му, за да не го притесняват. А също така да не си спомня за те. Много, много да не си спомня за собствените си грехове, а да си спомня за греховете на другите хора. И от време на време поглежда в тая торба и почва да разнася греховете на другите. Това е духа на осъждението, който обикаля по всички църкви
обикаля целия свят и всеки се старае да осъди другия. За същото, което и той върши. Същото, което той върши, съди и другите. Грехът на осъждането се шири най-вече, е разпространен, е най-много разпространен и е повече от всички други грехове на християните. Грехът на осъждане. Най-много това са греховете ни. Има много грехове, и блудства, и прелюбодейства, и кражби, и лъжи. Но това са най-много грехове. Грехът на осъждането се шири между християните. Осъждат сте едни други. Най-близки роднини и приятели. Осъждат се свещенослужители, монаси, едни други се осъждат, монахини, едни други се осъждат. Осъждат се православни, осъждат се инославни християни. Понякога най-усърдните посетители на светия храм осъждат свещениците и служителите. И твърде рядко се замислят, че с това себе си осъждат, защото се лишават от онази благодат и ония милости Божи, които биха получили за усърдието си към Светия дом Господен. Господ Исус Христос е казал: не съдете, за да не бъдете съдени, защото с какъвто съд съдите, с такъв ще бъдете съдени. И с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмери. А защо гледаш сламката в окото на брата си, пък гредата в своето око не усещаш? Или как ще кажеш брату си: чакай да извадя сламката от окото, а пък ти в твоето око, а пък ето в твоето око има греда? Лицемерицо, първо извади гредата от окото си и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брата си. От тия думи на Спасителя явно се вижда защо нам не е позволено да съдим или осъждаме и ближните. Защото ние сами сме не по-малко грешни, отколкото нашите ближни. И поради това сме негодни да бъдем полезни. Лекаря, който лекува другите, трябва да бъде съвършено здрав, иначе ще стане разпространител на зарази. Докато в нас има грехове, те ни пречат да имаме пряка преценка за ближния и правилно отношение към него. Необходимо е първо да се очистим от своите грехове, за да можем безопасно да преценяваме чуждите. Затова Спасителя е казал: извади първо гредата от окото си и тогава ще видиш как да извадиш сламката от окото на брат си. Тоест тогава благодата Божия ще те научи как можеш да помогнеш на ближния, вече не чрез осъждане, а с искрено състрадание, с кротко и смирено братско назидание и молитва за неговото спасение. Обикновено, когато осъждаме някого, ние някого не го хвалим, а го укоряваме, нещо често свързано с злоязичието. Който осъжда лесно, се увлича, търси подходящи и остри думи и нанася на жертвата си дълбоки душевни рани. С това той проявява жестокост към него и свирепостта е свойство само, на бесовете. Осъждането неизбежно е свързано и с оклеветяване и лъжи, защото който е започнал да осъжда, за да усили истинността на своите думи, неволно преувеличава или дори измисля неверни неща за осъждане, с което изпада в греха на лъжата. Любопитно е тук да напомним, че гръцката дума дявол значи клеветник и лъжет. Затова Спасителят казва за него: той си бе от край човековиец и не устоя в истината,
понеже в него няма истина. Кога говори лъжа, своето говори, защото е лъжец и баща на лъжата. Този, който осъжда, става жертва на един още по богопротивен грях, именно на гордостта. Защото осъждащият неволно прави сравнение между себе си и той, когато осъжда, а укорявайки и излагайки го, с това иска себе си да покаже чист или дори праведен. И тъй, ако осъждането на ближния е проява на гордост, надменност, често пъти на жестокост, лъжа, клевета, злоязичи, то пита се какви могат да бъдат плодовете от такова мислене и действие и спечелваме ли по този начин онзи, когато осъждаме или напротив, като му причиняваме огорчение и дори опозоряване, го отблъсваме и го въвличаме в още по-голяма гибел. Да, ние не го придобиваме, а го погубваме, а който погубва брата си, погубва себе си. Щом сме толкова лоши съдии, ясно е защо Бог не ни позволява да осъждаме, а е запазил това право само за себе си. От тук би трябвало да заключим, че който осъжда, освен че вреди на ближния си, извършва един особен грях, присвоява си правото, което принадлежи само на Бога. Този грях може да бъде равен на дързост и дори на богопротивене. Всички човеци сме еднакво чеда Божии, равни помежду си, подлежащи на съда на единния върховен съдя, комуто всичко е открито. Затова светият апостол Павел пита всеки човек християнин: кой си ти, който съдиш чужди слуга? Пред своя господар стои той или пада и ще бъде изправен, защото Бог е мощен да го изправи. Римляните 14:14. И тъй, да пребъдваме в тихата светлина, която е самият Исус, и да не съдим никого, а всеки му да помагаме, за да надбие сърцето си, ако то е смутено от грях, ако то е обременено от съблазни, ако то изневогва от гнета на лоши чувства, да не съдим съгрешилия брат, но да се притечем на помощ на този несретник, който се е препънал в живота. Отпуснем ли се пак да съдим човеците, не ще ли стигнем и до там, да съдим и Божията църква, да съдим и оногова, който е дълго търпелив и снисходителен към нас, а има и такива, които дързостно съдят даже Божията църква, съдят я за собствено осъждане. Те не виждат нейното божествено дело, великото изложение, не чувстват повея на Светия Дух в нея. Те търсят само сенки, петна, порок, нейната дейност, а забравят, че църквата е свята и непорочна, Ефесяните 5:27. Те узнават, че в църквата има и много недовършени дела и мислят, че сами те са призвани да ги посочат и да ги довършат. Несъмнено в църквата има недовършени дела, доколкото ние, нейните чеда и слуги, не сме в състояние всичко да свършим. Но в Църквата Божия има много светлина, много благодат, много надежда за живот в нея. Та никой от нас няма право да бъде съдник. Станеш ли обаче съдник на братята си, ти ще станеш съдник и на братята в Църквата Божия. Така се стига до греха на разделението. А Бог е единство в църквата му и единство в любовта. И тук дава примери за различни
светци, които са се издигнали и са паднали, след като са започнали да съдят други. Така и ние да внимаваме, да не падаме в този грах на осъждение. Но имаме право да си кажем мнение, когато ни питат. Ние не можем да оправдаваме греха, защото тогава ставаме съучастници с греха. Аз съм го повтарял това. Кирил Йерусалимски ли беше, казва, ако владиката говори лъжи и ти си съгласяваш с него, ставаш съучастник. Трябва да му кажеш, това не е така. Така че благодаря на ония, които ми правите забележки, ми казват, тук брат Петре, не си прав. Тук не е така. Няма да губим много време, минаваме направо към... Но преди това да попеем. Съгласни ли? Само че аз нямам песнарка. 6-6-7. Си обещания. Димчо, имаш думата. Си обещания, до край превърва, кръвта Христова, тях потвърждава, макар да гасне, надежда земна, си обещания стоят, Бог обещава и ще изпълни, не всичко гасне, да бъде волята Твоя, ако я знаем. Докъде се скитам, Отче мой, то страдал е чудома Твой. Учи ме кротката да бъде воля да в Твоя.
каза някаква песен, помня ли? 530. Уповавам на Христа, сред истинни дни, сред истинни дни, Той за мен е всякога, о милоци, о милоци, Исус за Слава
вярвай, вярвай, всяко да. Това е било още много време, както сам Христос търпя. Той подега тази време, да слови врага успя. О, не дей се ти съмнява, слово тому никога. Някой да предложи, някоя песен. 323. Сега желая спасене мой, смирено кръпо спросота, да стоя под завета твой, твоята смъртна помена, твоята смъртна. Единайста глава от първото послание към коринтяните и малко от 10-та глава, от 30 стих. Ако аз с благодарение на Бога участвам в яденето, защо да ме злословят за онова, за което благодаря и тъй? Ядете ли, пиете ли, вършите ли? Нещо всичко вършете за Божия слава. Не ставайте съблазън нито на юдей, нито на гърци, нито на Божията църква. Както и аз угаждам на всички във всичко, като търся не своята полза, а ползата на мнозина, за да се спасят. Бъдете мои подражатели, както съм и аз на Христа, а похвалявам ви,
че ме помните за всичко, като държите преданията, както ви ги предадох. Но желая да знаете, че и глава на всеки мъж е Христос, а глава на жената е мъжът, глава пък на Христос е Бог. Всеки мъж, който се моли или пророкува с покрита глава, засрамва главата си. Всяка жена, която се моли или пророкува голо глава, засрамва главата си. Защото това е едно и също, като да е бръсната, с бръсната глава. Защото която жена не се покрива, нека остриже и косата си. Но кое е срамно за жена да си стриже косата или да си бръсне главата, то нека се покрива. И от 17 стих. Като ви заръчвам следното, не ви похвалявам, защото се събирате не за добро, а за по-лошо. Защото първо слушам, че когато се събирате за църква, става ли разделение помежду ви. И отчасти вярвам това, защото е нужно да има и разцепление между вас, за да се покаже кои са одобрените помежду ви. И тъй, когато се събирате заедно, не е възможно да ядете Господната вечера, защото на яденето всеки бърза да вземе своята вечера преди другите и така един остава гладен, а друг се насища. Какво? Къща ли нямате където да ядете и да пиете? Или презирате Божията църква и посрамвате тези, които нямат нищо? Какво да ви кажа? Не ви похвалявам за това. Не ви похвалявам, защото аз от Господа приех това, което ви предадох, че Господ Исус през нощта, когато беше предаден, взе хляб и като благодари, разчупи и каза: това е моето тяло, което е разчупено за вас, това правете за мое възпоменание. Така взе и чашата след вечерята и каза: тази чаша е новия завет в моята кръв, това правете всеки път, когато пиете, за мое възпоменание. Защото всеки път, когато ядете от този хляб и пиете тази чаша, възвестявате смъртта на Господа, докле дойде Той. Затова, който яде хляба и пие Господната чаша недостойно, ще бъде виновен за грех против тялото и кръвта на Господа. Но да изпитва човек себе си и така да яде от хляба и да пие от чашата. Защото който яде и пие без да разпознава Господното тяло, той яде и пие осъждение на себе си. Поради тази причина мнозина между вас са слаби и болнави, а доста и са починали. Но ако разпознавахме сами себе си, нямаше да бъдем съдени. А когато биваме съдени, с това се наказваме от Господа, за да не бъдем осъдени заедно с света. Амин. Който не разпознава Господната чаша и Господното тяло, разпознаваме ли, даваме ли си сметка към какво пристъпваме? Към какво пристъпваме? Пристъпваме към тялото на Господ Исус Христос и кръвта на Господ Исус Христос, които беха принесени преди 2000 години, близо 2000 години, на Голгота на кръста за греховете на целия свят, за моите и за вашите грехове. Ние пристъпваме към тях и вярваме това, което Господ казва. Това е моето тяло, което за вас се разчупва. Това е моята кръв на Новия Завет, която за вас се пролива. Това трябва да познаваме и да разпознаваме и с страхопочитание и благоговение да пристъпваме към хляба и към виното, като вярваме, че Той ги прави да бъдат Негово тяло и да бъдат Негова кръв. Има такива случаи, когато някои монаци са се усъмнили и са усетили, че започват да ядат човешко тяло, нали? И са били притеснени от всичко това и затова Господ е наредил тази Господна трапеза. Кой може да участва? Всеки сам трябва да прецени себе си. Някой може да се мисли за много грешен и въпреки това да пристъпи, защото като се мисли за много грешен и пристъпва със страхопочитание, може
да бъде освободен и очистен. Има различни наредби в отделните църкви, при католиците едни наредби, при православните други наредби, че трябва да се пости толкова дни или трябва да се пости. Но това са все пак наредби от човеците. Добре е да се спазват и наредби, който може, но трябва да бъдем снисходителни към болните, към страдащите, към ония, които не могат да постят, към ония, които не могат да се въздържат, защото не са добре. Всеки, който вярва и изповядва, че Исус е Син Божий и че Исус е Господ, има право да пристъпи към тялото и кръвта Христови. Но има и едно условие. Той трябва поне да бъде кръстен в името на Отца и Сина и Светия Дух. Поне трябва да бъде кръстен и приобщен към църквата. Защото он, който не е кръстен, той е отстранен от църква. Знам, че ще ме обвинят, че почвам пак да съдя, но ето ние знаем какво става в някои евангелски църкви. Не кръщават децата си до като станат пълнолетни, а те като станат пълнолетни, отказват да се кръстят. И не има защо да ми се сърдат, но такъв е случая с Мартин на пичето и с името сина им. Той е на 39 години, бащата е дякон в Баптистската църква, дядото е беше пастир в Баптистската църква, вуйчето е пастир в Баптистската църква и техният сън, син на 39 години още не е кръстен. И сега е налапал наркотиците и не може да се откаже, и не може да се освободи. И ние се чудим как да му помогнем. Защо? Защото всеки учи и съветва, че то кръщението е между другото, след като човек е новороден и кръстен Святия Дух, може и безволно кръщение. Не може безволно кръщение. Не може, разберете ме. И така, тия, които са кръстени в името на Отца, Сина и Святия Дух. Има едни, които са кръстени самото в името на Исус, така наречените Only Jesus. Те трябва да се прекръстат. Защото Исус казва, и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух. Защото след това кръщене, само в името на Исус, следва една ерес, която е пагубна и не я следвайте. И така, они от вас, който е кръстен, било като малък, било като голям, тук също има една война между протестанти и православни, нали, който е кръстен като малък, това кръстене не се признава. Кой си ти да не го признаеш? Кой си ти, бе, човече? Човечнице, кой си ти да не признаваш кръщението на детето, което е кръстено в името на Отца и Сина и Святия Дух? Кой си ти да не го признаеш? И повторни кръщенето. Което е ерес. Което е ерес? Ерес осъдена на Картагенския събор, който след това е признат към Шестия Вселенски събор. Неговите решения са признати. И Шестия Вселенски събор също, нали, обвинява тези, които повторно се кръщават. Има един случай за повторно кръщение, когато един човек се е отрекал от вярата, станал е антихрист, борил се е против църквата, хулил е кръщението, отрекал се от кръщението. И след това се е покаял. Тогава се препоръча този човек отново да се възстанови кръщението му, като се възстанови молитвите и помазанието със Святия Дух, защото се е отрекал. Всеки друг, който е повярвал, кръстен е и вярва, че Исус е Син Божий, и вярва, че е умрял на Голгота на кръста за греховете на целия свят и за неговите грехове, вярва, че е възкръснал и вярва, че отново ще дойде на тая земя, има право да пристъпи и да участва в Господната трапеза. Има най-различни случаи. Имаме, когато отидахме при една сестра болна от рак, тя лежеше и умираше,
Аз се попитах, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е роден от Дева Мария и Святия Дух? Вярвам. Вярваш ли, че е умрал на Голгота на кръста за твоите грехове? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. А вярваш ли, че ще дойде втори път? Вярвам. Но аз усетих, че лъже. И казах, сигурно ли си в последното, че вярваш, че Исус ще дойде втори път? Ами не го вярвам. А защо трябва да ме лъжиш? Сега, това го казвам при изповядване. Изповядвайте това, което е истината. И ето сега, като поговорихме, нали, с нея, поговорихме за второто идване на Господ Исус Христос. Тя беше изцерена от рак. 5 години беше здрава, но след като измениха диагнозата, рака се върна. Смениха и диагнозата, че никога не е била вярна, не е била болна от рак. За да може атеистите го направиха, за да не може да се спре, да не се прославя Бога в тази жена. Тя се съгласи да й дадат нова диагноза, че никога не е била болна от рак. На всички болнични листове, на всички изследвания е записано карцином. И сега получава след това. Веднага се върна рака и тя си замина. Затова много внимавайте на кого се покланяте. Много внимавайте на кого се покланяте и на кого служите. Ама, нали трябва да се покоряваме на властите? Нема да се покоряваме на властите в лъжа. Нема да се покоряваме на властите, когато искат информация за брат ми и за сестра ми. Няма да се покоряваме. Не се бойте. И така, трябва да вярваме, че Исус ще дойде втори път, че Той ще ни изправи на съд и ще ни пита. Ти, като живя толкова и толкова години на тая земя, спомни ли си за моята смърт на Голгота на кръста? Поне един път през живота си, спомни ли си за моята смърт? Ще ни попита, защото мнозина казва, това не е толкова важно. Важно е всичко, което Исус е казал. Това правете за мой спомен. Спомнете си за моята смърт. Вижте, той не казва, спомнете си за моето възкресение. Защо? Ами защото ние ще си спомняме за Неговото възкресение. Не можем да не се радваме на възкресение Христово. Но много е опасно и е възможно да забравим за Неговите страдания, да забравим за Неговата смърт, да забравим с каква цена сме купени и каква цена е платена. Преди малко ви казах за цената на Мария египетска и цената на цар Давид. Те платиха тая цена, а аз не съм платил цената за моите грехове. За моите грехове ги е платил Господ Исус Христос на Голгота на кръста. Там е страдал за всеки мой грех. И благодаря му, че напоследък, когато бях болен, миналата година, нали, октомври, ноември, декември, от тая брокопремония, аз изпомнях целия съзнателен живот, откакто се помня като малко детенце. И си спомни грехове, които аз съм правил на 6-7 години, на 8, на 10 години. И то сериозни прегрешения. Бутнах едно дете и то си чупих коляното. И това дете дълго време ходеше с патерици. Аз съм виновник. Аз съм виновник. Или други грехове, и други. И затова светиите съветват, свети Исак Сирин съветва често да разсъждаваме за живота си в миналото и да си спомняме колко грехове и колко пакости сме направили. И тогава от нас ще отстъпи осъдителния дух. Ако ние си спомняме колко грехове сме вършили, ще отстъпи осъдителния дух да не съдим,
този религиозен човек, защото ще кажем, и аз съм го правил. Това и аз съм го правил. И аз съм удумвал. И аз съм клеветел. И аз съм си присмивал. И аз съм си подигравал. И така, когато заставаме сега пред Него, да се молим и да ни прости всеки грех, всяка неправда, всяко беззаконие. Ние призоваваме тук, независимо дали сте православни, дали сте католици, дали сте ферисати, баптисти, методисти, за нас това няма никакво значение. Даже то няма никаква сила. Няма никаква сила. Сънувах такъв сън, че Господ Исус е дошъл, останало е при второто пришествие и Той идва да ни поздрави. И на един площад сме строени, православни, католици, адвентисти, методисти, конгрешани, баптисти, пенесятни. И пред всяка църква има знаме. И аз минавам пред строя, облечен бех като войник, и една сестра ми извика и казва: брат Петре, ела моля ти се, че врагове плениха знамето на 50-та църква. И като отидах към 50-та църква, видях трима мъже, че носят едно знаме и бягат на некъде, аз ги подголих. Стойте, не мърдайте! Те фърлиха знамето и избегаха. И аз вземах знамето, занесах го в 50-та църква и я служих го там и го дадох на някой да си държи знамето на 50-та църква, и в този момент идва царя на царете и Господ на господарите. Идва право към мен. Идва и ме гледа с едни очи. Каза ми и нещо друго, което аз трябва да правя и не трябва да отстъпвам. И ми каза между другото и това: няма никаква сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Силата е в името на вашия небесен Отец. И така отидах в 50-та църква и им разказах на пастирите съня, че техното знаме е спасено, но в техното знаме няма никаква сила. И те обаче почнаха да протестират. Не, другите имена са човешки, а нашето е взето от Библията. Нашето име е 50-то, от Библията. И казвам: добре тогава, може ли пред един болен човек, вие пастирите, да застанете, да положите ръце върху този болен и да кажете: в името на 50-тия съюз, стани, бъди и царен. Те млъкнаха. Мълчат. Не може да стане, нали? Няма да стане. И така отидах в Адвентната църква. Те казаха, че са най-правените, пазят закона. Извикаха ме там в канцеларията. Той Господ го нарежда. Тия неща Бог ги реди. И аз казвам: аз ще стана член на вашата Адвентна църква, но при едно условие. Ако ми отговорите на един въпрос. И те казаха: казвай въпроса. Между другото, те познават доста писанията, четат много, знаят, имат, цитират Библията и така нататък. И казвам: може ли един човек болен от рак и вие пастирите да се помолите за него и да кажете в името на Адвентното движение бъде и царен? Ще бъде ли царен? Ами няма да бъде. Ей, аз няма да стана член на вашата страна. Защо бе? Ама няма сила в това име, бе, хора. Има ли сила в името баптизъм? В името на баптизъма стане и ходи. Ще стане ли? Ма няма да стане. Няма. Иван Вълков, чуй ме. В името на баптизъма няма да бъде и царен нито един човек. Нито един. Защото си мисли баптистите. Ние баптистите. Ние баптистите. И говорите против 50-тите, и говорите против другите. А Исус е умрял за тях. И сега, когато четат тия
думи, случайно ли Господ ми даде този сън да влезна и да намеря тая брошурка? Тоя сън да мина през тесната вратичка, да влезна там и да взема тая брошурка и да я донеса да прочета тук, тя е православната църква издали. Да не съдиме. А какво правим? Небето няма да има 50. Само ще се шириме баптистите. Ама няма да се ширите. Няма да стане така. Затова, моля ви, пазете се от този осъдителен дух. За съжаление. За съжаление. Сега, чита тук един. Да не го осъждам, но човека, нали, говори за един грах, който се казва Прелет. И слага там в този грах Прелет хората, които имат дарби. Дарби да говорят езици, да тълкуват, пророчески дарби, дарби видения, изцелителни дарби, дарба знания. Там ги слагат тия, че имали Прелет. Имали Прелет. А този, който нема тия дарби, той па страда от една друга Прелет, че нема тия дарби и се чита, че е повече от другите, защото в неговия живот нема такива дарби. Ами нищо, какво казва? Един, нали сме едно тяло? Един е малкото пърче, другия големото. Има една приказка за пръстите, да не ви ги разказвам, че накрая излезе най-прав, той е най-малкият. Нали? Той е важен, он е важен и кой колко е важен. Ми, нали, всички си помагаме, ние сме едно тяло. Един има дарба мъдрост, има дарба знание, има дарба тълкование, има дарба пророчество. Има ли такава дарба? Не може да ги отвърлям. Ама те са били за едно време. Нема такова нещо, това е лъжа. Дарбите са за нещо време, точно за нещо време. И най-важна е дарбата за разпознаване на духовете в момента. Защото толкова лъжливи духове излезнаха по църквите, не само в света, не само по телевизията, не по интернет, а и по целия свят. Пълно е с лъжи учители, защото се изпълняват думите на Спасителя. И ще дойдат много лъжи учители и лъжи пророци и ще съблазнят, ако е възможно, и дори избраните, тие избраните, на които Господ директно им говори. А някои православните казват, тия, на които Господ директно им говори, те страдат от прелез. Те си въобразяват, че Господ им говори. За всеко нещо намираме да осъдим и другите. Да осъдим и другите. Ами говорим, на някои хора им говори, директно им говори. Иди кажи на този човек, това и това. И сега аз ще изпадна в прелез, ако ви кажа една истина. Сънувах сън. Че се намирам на кръстовището между шосетата за Долно Камарци, за Горно Камарци и за Саранци. Там има кръстовище. И там е изкопан гроб. И при мен идва един мой съученик, Атанас Кюркчейски. А пред гроба стоят Костадин Бранков и Фотиян. И той ми казва на мен, тия двамата ще умрат, защото са представители на кръста, а аз съм представител на петолъчката и те трябва да умрат. Това е сън. И аз отивам и казвам на Бранко. Бранко, взема мерки и се скри. Отиде да живее в някаква вила и се скри. Оплашили се, какво стана, но взема мерки. Фотий Янев се качи на амона и каза, следващата неделя ще продължим. Ако Господ обаче е решил да ме прибере, аз съм готов. Тръгва си, слиза от амона, тръгва си, минава по край Пирогов, пада пред Пирогов, карват го Пирогов и оттам го изкарват мъртъв. Така си премина брат Фотий Янев. Когато говореше брат Фотий Янев на Батчо Киро, църквата беше претъпкана и отвънка по тротоара отваряха прозорците, стояха хора и го слушаха.
толкова убедителен проповедник беше. И той си замина. След известно време аз го сънувах и го питам. Зарадвах се и казвам, брат Фотий, как е там при Исус? А той казва, много съм зле, брат Петре. Постоянно вали огнен дъжд над главата ми. Чувате ли? Защо? Ама и защото има Слово Божие. Сине човешки, ако видиш, че някой човек го грози смъртна опасност и ти не го предупредиш, той ще умре заради греха си. Но кръвта му от тебе ще изискам. От теб ще изискам кръвта му. Ако го предупредиш и той вземе мерки, няма да умре. Така казва Господ. Само ако вземе мерки, Господ ще го защити. Но ако ти го предупредиш, а той не вземе мерки, той ще умре в греховете си. Но ти си избавил душата си. Това трябваше ли да ги предупредат тия двама пастири? Или не трябваше? Или сега се превъзнасям и се правя, че имам какво беше прелез, че съм прелестен. Това е предупреждение. Ако не го направих, аз щех да горя в огъня и огнения пламък щеше да пада на моята глава заради Бранков и заради Фотий Янев. И затова, ако имате пророчество, не се притеснявайте нито от пастири, нито от владици, нито от патриарци, нито от президенти. Отивайте и предупреждавайте брата и сестрата, ако има някаква опасност за нея. Отивайте и изпълнявайте Божията заповед. И така, разбира се, че сме съгрешили, разбира се, че съгрешаваме в отношенията си един с друг. Не се доизслушваме. Искаме ние да бъдем на почет. Искаме да ни почитат. Обаче, имайте предвид, че Исус казва, горкови. Горкови, ако всички човеци ви почитат. Чувате ли ми какво говори Исус? Горкови, ако всички човеци кажат за вас, че сте много добри. Защото така говореха за лъже учителите и за лъже пророците. Така говорят за лъже пророците. Затова радвайте се, когато ви злословят и говорят лъжи. Говорят лъжи против вас за това, че сте мои ученици, за това, че вярвате в мене. Говорят лъжи. И ако са говорили лъжи против вас, не се притеснявайте, радвайте се. Радвайте. Ако обаче ви бори съвестта за някой голям грях, че сте предали някой човек, че много сте го оскърбили, много сте го наранили, поискайте му прошка, помилете се, помолете се за него, молете се за неговото изцеление, ако е болен. А има ли такъв между нас, който да не е оскърбил някого? Да си дигне ръката, защото аз съм оскърбявал. Никого да не е оскърбил. Да си спомним тия хора, които сме ги оскърбявали. Но да си спомним и тия, които са ни оскърбили. И да им какво? Простим! Да им простим и да се молим и за тях. Господи, прости им. Не знаят какво говорят. Не знаят какво говорят. А може би трябва да ви кажа, че понякога Бог допуска да бъдем обвинени в нещо, което ние не сме съгрешили, но сме осъдили някой, че е извършил този грех. И Бог допуска нас да ни осъдат. Разбирате? За да се отучим да съдим и другите хора. И да бъдем по-милостиви. Има едно свидетелство, ми каза брат Димчо, за някакъв святия, който постел, молил се, много бил угоден на Бога, пребъдвал по цели нощи молитви и казал, Господи, има ли някой по-усърден от мене във вярата? И Бог му казал,
Е, он е там работник, е по-усърден от тебе. И той отишъл, брат е коленичил пред него. Бог казва за тебе, че ти си много усърден. Ако греша нещо, поправи. Ти как служиш на Бога? Ами така века, сутрин, щом си събуда, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш и този ден. Бъди с мене през днешния ден, помагай ми, ръководи ме, пази ме, благослови храната ми, благослови пътя ми, благослови делото на ръце и отивам на работа. Седна на обед да обядвам, Господи, благослови, освети храната ми. Благодаря ти, че ме нахрани със земните си боя. Вечер се прибирам, Господи, благодаря ти, че ме опази жив и здрав, опази ме от препъвания, от нараняване, от пръст, от трудови злополуки, от пътно транспорт и происшествия. Благодаря ти, че ме опази, Господи. Моля ти за храна, моля ти сега, благослови, освети, сънят ми, лягам и спа. И само това ли? Еми това. И как така, бе? Аз толкова се моля, толкова поста и ти да си по-добър християнин от мен. А защо е така? Защото има и една друга притча или приказка. Един човек бил много духовен, стриктен, изпълнявал всички пости в годината. Редовно се причастявал, винаги се изповядвал. Всичко изпълнявал точно по канон. Имал брат обаче. Брат му не бил вярвал в Бога, но както е казал един православен свещеник, има едни християни... Християни ВК. Ходят само на Великден и само на Коледа. Нали, има такива християни, които на Великден и на Коледа. Нали, на Христос Възкресение, Той на Рождество Христов. Но и те, може би и той да е бил от тия християни и е ходил само на Възкресение Христов и само на Рождество Христов или пък на имения си ден. От време на време е ходил на църква. Обаче бил много трудолюбив човек. И много работил. Работил и помагал на другите с каквото може. С работа, с каквото може, както може. Когато този човек се преуморил от много работа, разболял се и починал. И брат му, светеца тогава каза, жалко за брат му. Сигурно отиде в ада. Отиде си непокаян, неизповядан, отиде в ада. Но през нощта сънува сън. Неговият брат е застанал пред Божият престол, за да бъде съден. И той се е оплашил, че неговият брат сега ще бъде осъден. И дявола представил греховете му. Това сгрешил, това много работил, не почивал, не пазил съботата, не пазил неделята, това правил, това правил, да. Обаче, когато застанал неговият ангел пред Господ Исус Христос, той казал, Господи Исусе, този човек не трябва да бъде съден, защото пред своя кратък земен живот той никого, никога, никъде не е осъдил. И тогава Господ му каза, на малко си бил верен, над много ще те поставя. Влез в радостта на Господаря си, ти си изпълнил една моя заповед. Не съдете, за да не бъдете осъдени. Влез в радостта на Господаря си. След това се обърнал към монаха и казал, а ти, праведнико, се готви за съд. Защото постоянно съдиш другите. Съдиш католици, съдиш баптисти, съдиш методисти, съдиш жени, съдиш мъже, съдиш монаси, съдиш... Готви се за съд! Събудил се монаха, оплашен и стретен, но и благодарен, че брат му е в небесното царство. И така, нека да вземем поука от тези, които ни съдят, за да не бъдем осъдени. И да вземем поука от този човек, от този работник, за който аз вярвам, че това свидетелство е от Бога. Събудим ли си сутрин да не мислим кой какво ни е казал вчера, а да кажем веднага, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш тоя ден. Когато го направя, обикновено след като кажа, Господи, благодаря ти, че ми подаряваш и днешния ден, веднага в мен си запява некоя песен.
духа ми започва да пее някаква песен, аз хода, мия се и си тараникам в главата с тая песен. Обаче, ако се събуда ядоса нещо на никого, няма я песен там. Святия Дух стои настърни. И така, мили братя и сестри, сега ще пристъпиме към тялото и кръвта Христови. Нека да бъдем сега. Некои от вас може да иска да пости, но да се съобразява и с постите, защото аз съм свидетел и това го казвам не за да ги осъдя тия хора, а за да ви кажа, че такъв баба и тлъх много скъпо се плаща. Имаше един, работеше в БАН, не мога да му кажа фамилията, знам, че Данчо се казваше, не знам, помниш ли го, Данчо. Той заяви, дойде на нашето събрание, изкритикуваме и каза: ти не бе, ти нямаш право да проповядваш, ти си такъв, ти си и такъв, не знам какъв съм. А викам, имам право да проповядвам, защо? Кой ти е дал право да проповядвам? Бог ми даде право и аз изпълнявам Негова заповед. Така че не е само той, и други. Нали, казват съм ви, даже и началника на дирекция по вероисповедание, и той ми се обади по телефона, не имаш право да проповядваш, имам право. Кой ти даде това? Бог ми даде това право. Аз ти забранявам, не можеш да ми забраниш. Щом Бог е казал, не може. И не можа да ми забрани. До 1 септември, от 1 септември ти заповядам да млъкнеш и да не проповядваш. Няма да стане. Няма да стане. Ама аз съм един кой си, може да си, но Бог е по-голям от тебе. През месец август отвориха досието му, агент Ангелов, свалиха го от дирекцията и аз продължих да си проповядвам. Защо? Защото Бог каза проповядвам. И Данчо и той, нямаш право да проповядваш. Аз ще докажа и аз говоря за поста и казвам, не се изсвърнете в големи пости, четете по книгите един светия постил 40 дни, един постил 80 дни, друг 60 дни. Не се изсвърнете на такива пости. Започнете от един ден, от 2 дни, от 3 дни. Ако Господ ви е казал, нали, пак ще се похваля, ще си загуба наградата, Бог ми каза на мене, 7 дни пост. Тогава, когато Бог ти каже, изобщо не ти се яде. Тичаш, пълен си за енергия, ма нищо не ти се яде. И после разбрах защо е бил този 7-9 пост. За тая война в 50-та църква, където станаха големи събития, където загина, нали, отиде Георги Тодоров като мъченик и така нататък. Разбрах после, когато Бог даде поста, поста е толкова лесен. Обаче Данчо каза пред мен и пред събрание, когато аз говоря, че може да постиме, но не трябва да се пости без вода, той каза, аз ще докажа на медицината, че ще поста 20 дни без капка вода. Знаете ли какво стана с този брат Данчо? На 12-я ден почина. Без хляб и без вода. И каква полза от неговия пост? Бог да го прости. Дай Боже да е от ревност да докаже, аз ще докажа на медицината. А кой има да им доказваш на медицината, които не вярват в Бога? Изобщо нищо не им доказвай. И така, може да не сте постили, може да сте постили. В православната църква се изисква от възрастите поне петък, сряда и петък, да едат постно, нали, да постят сряда и петък. Така е на, са наредили. Други поне 3 дни пост, поне 1 ден пост и така нататък. Но искам да ви кажа, че апостолите не бяха постили, когато Бог установи Господната вечера. Тя стана кога? След вечерята. А след вечерята Господ взима хляб, взима от чашата и установи Господната вечера. Това не значи,
че ви казвам, не дейте да постите, идете се, хапнете си едно печено прасенце и да отидем на Господна трапеза. Но свидетел съм на дядо Методий, който на Възкресение Христово, аз той служише в Свети Илия, близко там до Младост, и аз обикновено там ходех, той служише и казваше, след като мине поздрава Христос Възкресе, продължава нощното богослужението и накрая той казваше, който е простил и който не е простил, който е хапнал от червеното яйце от козунака, минете напред, вземете, не бойте се. Разбира се, редно той, когато чакаме да се притесним, да не дадем червени яйца и козунак, може, няма да умреме до 3-4 часа, ако не хапнем от яйцето и от козунака. По-добре е да се въздържим, но той така призоваваше, по-добре е да участвате, отколкото да не участвате, защото сте пили кафе или защото сте яли баничка или нещо друго. Или сте пили лекарство, защото с мен ми се е случвало, нали аз сутрин трябва да пия, ако ми е високо кръвното, стои 80 на 100, трябва да взема едно малко парченце лекарство. И като отивам сутринта на църква, свещеник казва, който е пил вода, да не участва, да не взима от напората. И аз не взимам. Ама редно ли е това? Не. Такива ли трябва да бъдат? Не ги осъждам, но това са крайности, от които не има полза. Да не се правиме на толкова святи, че ме са грешили, като сме пили кафе. Защото вярно е, добре е, ние приемаме тялото Христово, приемаме кръста Христова и така сърцето ни ще се отвори за Святия Дух, ще се отвори за Христовия Дух и ние го каним да влезе в сърцата ни и Той ще влезе в сърцата ни. Но нека, ако имаме омразия, ако имаме злопаметство, Свети Йоан Кръстатски казва, печата на Антихриста се нарича злопаметство, помнене на злото, изкоренете го от себе си, спрете да помните кой какво зло ви е направил на вас, кой ви е ударил, кой ви е излъгал, кой ви е ограбил, прощавайте, прощавайте и простени ще бъдете. Ами сега, брат Георги, брат Тодор, заповядайте напред и още един брат да мине, стана брат Христо. Слава да бъде в името ти, Господи, стоим пред теб, такива каквито сме. Всеки ден в много неща съгрешаваме. Молим ти да ни простиш, да ни помилваш, защото пристъпваме към светите тайни. Кръвта и тялото на Господ Исус Христос и те са средство за спасение и за изцеление. Жертва жива, принесена на Голгота за греховете на целия свят и за нашите грехове, Господи, но те са и огън пояждащ за недостойните, а пък ние, може ли някой от нас да каже, че е достоен? Когато Словото ти ни изобличава и казва, всички са грешиха, а нема праведен нито един. Единствено ти си праведен, Господи. И затова сега те молиме да простиш греховете ни. Амин. Молиме те да минеш с Твоя Дух от глава на глава, от сърце на сърце, да ни поръсиш с Твоята невидима кръв и да ни очистиш и да ни измиеш от всеки грах, неправда и беззаконие. Молим те да ни простиш, че много пъти сме съдили братя, сестри, свещеници, управници. Господи, помилвай ни и освободи ни от този демон на осъдителен дух. Молим те да ни опазиш, молим те, Господи, когато пристъпваме към светите тайни,
с благодарност и с благоговение и с страх Божий да пристъпваме. Молим и Ти за тия, които не са могли да дойдат там, където са. Господи, дай молитвен дух, дай им насърчение и посети ги със Святия Си Дух да усетят Твоето присъствие и помазание. В същия момент, Господи, има хора в чужбина, които са далеч от нас. И ако там са си приготвили, Господи, трапезата, освети тяхната трапеза, освети хляба им, освети виното им. Направи хляба Твое тяло, направи виното Твоя кръв. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Те, величаем Ти, Свята Тройце. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоя Дух Исусе и цари всяка болест и всяка немощ. И цари главите ни, и цари ушите ни, и цари очите ни, и цари ръцете ни, и цари краката ни, и цари сърцата ни. Господи, молим Ти за тези, които са ни казали да се молим за тях, тези, които са по болничите легла. Молим Ти за надежда от Долна Малина, там където е. Помилвай я, прости греховете и подари искрено и спасително покаяние и цари тялото й. Молим Ти и за всички други, които са по болничните легла. И големия списък, който ние имаме за тези наши брата и сестри, които са болни и страдат там, където са, помилвай ги. Милост за Христи, милост, Господи, за всички Твои люди, които са измъчвани от лукавия, милост за Владимир, милост, Господи, за Любомила, милост, Господи, за всички Твои люди. Помилвай ги, цари ги, възстанови ги, Господи, слава да бъде името Ти. Милост за Петя, която иска да си намери работа в Англия, Господи, отвори врати към Англия за Петя. Молим Ти и за другата Петя, която иска да си намери работа в Италия. Отвори врати и за нея в Италия. Моля Те, Господи, за всички наши брата и сестри по чужбина, там където са, те са в чужда страна, странници, благославяй ги, помагай ги. И сега отново Те молим, освети този хляб. Освети людите, които ще вземат от този хляб. Ето и издигам този хляб пред Тебе, Господи, за да бъде осветен, за да бъде превърнат в тяло Христово. Не знаеме как става, но го вярваме, че ядеме частица от Твоето тяло. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи, за всички Твои люди. Молиме Те за всички, които ще вкусят от Твоето тяло. Очисти сърцата им, очисти умовете им. Ето разчупвам това тяло така, както Ти, Господи, го разчупи на тайната вечера и раздаде на сиромасите и каза: вземете и яжте, това е моето тяло, което за вас се разчупва. Моля Ти се, Господи, освети всяка душа, която ще вземе частица от Твоето тяло. И нека Твоето тяло да бъде сила, Божия сила в тялото й, в ръцете й, в ума й, в краката й, в вътрешните органи, където има нужда, да бъде изцерена, да бъде изцерено тялото на всеки, който вземе частица от Твоето тяло. Освети този хляб, превърни го в тяло Христово, освети людите, които ще взимат от него. Помилвай ни, Господи, смили се за нас, слава да бъде на името Ти. Помилвай ни и заедно с Твоето тяло и с Твоята кръв, влезни в нас с Твоя дух, влез в сърцата ни и живей в сърцата ни, Исусе Христе, Сине Божий. Слава да бъде на името Ти. Молиме Те, бъди наш не само гост, но и любим жител и съжител в домовете ни,
в църквите ни, в църквата си, в целия свят. Благослови и освети нашите брати и сестри по целия свят, от всички православни и инославни деноминации, които пречупват хляба, които пият от чашата. Господи, направи ги съпричастници и да бъдем и ние заедно с тях в Твоето небесно царство. И там да не се съдим ни други, но да се прегърнем като братя и сестри, за които Ти си платил цената. Нека помним цената, която е дадена за нас. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, славим Те, величаем Те. Исусе Христе, Сине Божий, помилвай ни. Амин. Ако говореше за да прощаваме на нечестивите човеци. На нечестивите човеци да прощаваме, което говореше. И спомня си в един старец Светия казал: не се раздразнявайте поради нечестивите, защото те така са възпитани, такъв им е характера. И аз от мене така ми идва и на такъв дух са. Защото те са вързани. Такъв дух. Ами, вися... Това е възпитанието, това е... Не е само възпитанието, духа, духа, бе. Духа, аз съм го казал много пъти и пак го повтарам. Когато говорят атеистите, ти си заблуден, ти си полудял, ти си ненормален. Виж къде отива света, качиха се на луната, не знам къде Исус Христос не е съществувал. Моя въпрос към такива хора е, а ти обичаш ли? Кой? Исус Христос скача веднага, мразя го, мразя вашия Христос. Знаеш ли защо? Защото в теб е духа на Антихриста. Нема друга причина. Нема възпитание, нема образование. В него е духа на Антихриста. Щом мразиш Христос, това е положението. Друг дух. Да. Господи, пристъпвам със страх и трепет към Твоето тяло. Взимам частица от Твоето тяло, което е било разкъсано на Голгота на кръста, окървавено. Господи, да не ме изгориш, защото Твоето тяло е огън, който пояжда, но Твоето тяло да ми даде здраве и сили, да мога още в старините си да Ти служа, както вярвам, че Ти си ми обещал. Благодаря Ти, че ми позволяваш. Амин. Рад полови земи. И раздайте на Божия народ. Но понеже Христос дойде като първосвещеник на бъдещите добрини, Той лезе през по-голямата и по-съвършена скиния. Не с ръка направена, т.е. не от настоящото творение. И не с кръвта на козли и телци, но с собствената си кръв влезе веднъж завинаги в светилището и придоби за нас вечно изкупление. Защото ако кръвта на козли от телци и пепелта от телица, с които се поръсват осквернените, освещава за очистването на тялото, то колко повече кръвта на Христа, който чрез вечния дух принесе себе си без недостатък на Бога, ще очисти съвестта ви от мъртви дела, за да служите на живия Бог. И затова Той е първосвещеник на нов завет, така че чрез смъртта на изкупване от престъпленията, извършени при първия завет, призваните да получат обещание вечно наследство. Да получат обещаното вечно наследство, защото където има завещание, необходимо е да се докаже смъртта на завещателя. Защото завещанието влиза в сила само след смърт. То никога няма сила,
докато е жив завещателят. Затова и първият завет не бе утвърден без кръв, защото след като Мойсей изговори всяка заповед от закона пред целия народ, взе кръвта на стълците и на козите с вода и червена вълна, и сок, топора си и самата книга и целия народ. Казвайки, това е кръвта на завета, който ви заповяда Бог. При това той по същия начин поръси с кръвта и скинята и всички богослужебни съдове. А според закона почти всичко с кръв се очиства и без проливането на кръв няма опрощение. И тъй необходимо беше образите на небесните неща да се очистват с тези жертви и самите небесни неща с жертви по-добри от тези, защото Христос влезе не в ръкотворно светилище, образ на истинското, а в самите небеса, за да се яви сега пред Божието лице за нас. И не за да принася себе си много пъти, както първосвещеникът влиза в светилището всяка година с чужда кръв. Иначе той трябваше да е страдал много пъти от създанието на света. А сега, в края на вековете, се яви веднъж, завинаги, за да премахне греха чрез жертво, пожертването на себе си. И както е определено за човеците веднъж да умрат, а след това съд, така и Христос, като беше принесен веднъж, за да понесе греховете на мнозина, ще се яви втори път, без да има работа с грях, за спасението на онези, които го очакват. Тук само това да добавя. Обърнете внимание. И както определено на човеците веднъж да умрат и след това съд. Ако има даровити, да прощава. Няма прераждане. Ето, тук словото казва един път. Добре. Сега да се помолим и за освещаването на кръвта. Господи, издигам тази чаша, която вярвам, че Ти я правиш на Твоя кръв. Как става, аз не знам. Много вярвам. Вярвам, че тази кръв се освещава. Ти ми даде видение, че от небето слиза една струйка кръв, от Твоята кръв в чашата. Когато беше пристата малко от това вино върху ръката на Антонио, той каза, че много време ръката му е била като изгорена, защото Твоята кръв също е и огън пояждаш. И за това сега те моля, очисти сърцата ни. Амин. Освети сърцата ни. Амин. Очисти устата ни, Господи. Амин. Освети езика ни, Господи. Амин. Да прославяме с този език името Ти. Амин. Молим и Те, Господи, да не ни осъдиш. И когато Твоята кръв влезе в артериите, вените и стигне до сърцето ни, очисти го и направи го жилище на Христовия Дух. Амин. Слава да бъде на името Ти. Благодаря Ти, че ми позволяваш да пия от Твоята жертвена кръв, която Ти принесе на Голгота на кръста. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти. Слава да бъде на името Ти. Брат Христо, вземи и пий от Христовата кръв. Амин. Вземи и пий от Христовата кръв. Христос, като влиза в света, казва: жертва и принос не си поискал, но приготвил си ми тяло. Си изгарания и приноси за грях не са ти угодни. Тогава казах: ето, дойдох, в свитъка на книгата е писано за мене, да изпълня Твоята воля, о Боже. Като казва първо жертви и приноси и приношения и приноси за грях
не си поискал нито са ти угодни, които са, се принасят според закона, после казва, ето дойдох да изпълня волята ти. С това той отменя първото, за да постави второто. С тази воля ние сме осветени чрез принасянето на Исус Христовото тяло веднъж завинаги. И всеки свещеник, като стои и служи всеки ден, принася много пъти същите жертви, които никога не могат да премахнат грехове. Но той като принесе една жертва за греховете, седна завинаги от дясно на Бога. И от тогава нататък чака, докато се положат враговете му за негово подножие, защото само с един принос той направи съвършени завинаги онези, които се освещават. А и Святият Дух ни свидетелства за това, защото след като е казал, ето завета, който ще сключа с тях, след онези дни казва Господ, ще положа законите си в сърцата им и ще ги напиша в умовете им, прибавя и греховете им, и беззаконията им, няма да помня вече, а където има опрощение за тези неща, там вече няма принос за грях. И той, братя, като имаме чрез кръвта на Исуса дързост да влезнем в светилището по новия и живия път, който той е открил за нас през завесата, т.е. плътта си, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпваме с искрено сърце и пълна вяра, със сърца очистени, чрез поръсване от лукава съвест и с тяло, измито в чиста вода. Нека държим непоколебимо надеждата, която изповядваме, защото е верен онзи, който се е обещал. И нека се грижим един за друг, за да се поощряваме към любов и добри дела. Като не преставаме да се събираме заедно, както някои имат обичай, а увещавайки се един друг и толкова повече, колкото виждаме, че денят наближава. Защото ако се грешаваме самоволно, след като сме познали истината и остава вече жертва за грехове, а едно страшно очакване на съд и на огнен гняв, който ще погълне противниците. Някой, който е престъпил Моисеевия закон, умира безпощадно при думата на двама или трима свидетели. Тогава колко по-тежко наказание и мислите ще служи онзи, който е потъпкал Божия син и е сел за просто нещо кръвта на завета, с която е осветен и оскърбил духа на благодата, защото познаваме онзи, който е казал, на мене принадлежи възмездието, аз ще отплатя, казва Господ. И пак, Господ ще съди народа си. Страшно е да падне човек в ръцете на живия Бог. Припомните си още за първите дни, когато след като се просветихте и издържахте голяма борба, лице в лице, с страдания, с опозорявани, с хули, с оскърбления, тук като са участници с тези, които също така страдаха, защото вие състрадавахте на онези, които бяха в окови. И радостно посрещнахте разграбването на имота ви, като знаехте, че имате по-добър и траен имот. И тъй, не напускайте увереността си, за която има голяма награда, защото ви е нужно да издържите, тъй като извършите Божията воля, да получите обещаното. Защото още твърде малко време и ще дойде този, който има да дойде и не ще се забави, а който е праведен пред мене, ще живее чрез вяра, но ако се върне назад, няма да благоволи в него душата ми. Ние обаче не сме от онези, които се дръпват назад, аз не, и се погубват, а от онези,
които вярват в душата си и се спасяват. Амин! Амин! Вярвам, че всички, които сме дошли тук, вярваме и не се дърпаме назад. И не забравяйте да вършите благодеяния и да споделяте с другите благата си, защото такива жертви са угодни на Бога. Бъдете послушни и се покорявайте на вашите наставници, защото те бдят за душите ви, като отговарят за тях, за да изпълнят това бдение с радост, а не с въздишки, защото да бдят с въздишки не би било полезно за вас. Молете се и за нас. Искам да ви предупредя, след Господната трапеза няма помазания. Трябва да се научим да цениме кръвта на Исус. След Господната трапеза идвате тук, носите дрехи, да се помазват, няма да има помазания. Да останем с това, което сме чули в Словото, което сме се молили, с кръвта, с тялото ни, с там, да бъде сърцето ни това, а не неща, които наистина тук дойдоха две бележки, ще ги прочетеме. Господи Исусе Христе, Господи Исус Христос, Господи Исусе Христе, привлечи домашните ми, здравей. Бог да благослови Борис да се ожени. Амин. Амин. Бог да намери на Борис другарка. Господи, благослови и защити брат ми Марти. Брат му Марти да бъде защитен, Мартин и други. Бог да благослови ония, които са в отеснение, които са болни, които са по болничните легла. Да се молиме и вие се молете. Тук тие ги четахме. Господ да се смири над всички ни. Готови ли сме? А след вечерата имаше песен. Димчо да е то. Алилуя! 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 Завет е въздигнал от мъртвите великия пастир на овцете, нашия Господ Исус, да нови усъвършенства във всяко добро нещо, за да вършите Неговата воля, като изработва във вас това, което е угодно пред Него, чрез Исуса Христа, на когото да бъде слава във вечни векове. Амин. Амин. До нови срещи.
братници, три, Господ с вас. Ако има некои видение, откровение, може да го кажете. Може да седнете, ако има некои видение. Кажи, брат. Моля. Да, свидетелство. Малко седнете. Брата иска да свидетелства, да ни зарадва. Благодаря на Господ, че миналата седмица, миналата сряда, ме оперираха, избавиха от тук това завършето седмица, шестиста и друго, но операцията мина сполучливо, много гладко, а имаше риск. Нали, благодаря на Бога, че всичко мина добре, че се възстановява, няма отражение. А другото, което е преди това, имах една болка, нека все пак да го кажа, защото на мен е поне беше странно. Появи се една продължителна болка, пак това преди операцията и аз се моля, викам Господи, молите се, потисни инфекцията или намали болката или нещо такова, казах и в този момент, дякъв ми наведе така главата леко, от мен излезе нещо като възвишка, като стони болката, постепенно намаля. Слава на Бога! Благодаря ми на Бога. Некои там дига ръка. Иска ли нещо? Да, ела, малайте ви. Вера. А, извинявай. По-близко. Благодаря на Бога. Благодаря нещата, които ме много много. Първо, ако не проблем, да помогли за да свеши вържане. Сега не знам дали беше вържане, дали беше вържане, но получих много си еднаки за ея, много си еднаки за. И така, че си една светишка дяка, казах, че има много болита, но предприемаме медикаментозно решение и кризата отмина за 4-5 дни. Но днес, направо, днес, когато ми се случи, може би нямаше да съм тук в съдбанието. Може би кличката е моя. Взимам превентивни мерки, когато не държава автобуса, ползвам за автобуса, за да дойда тук на звука. Слизам в първи автобус и виждам, че след една минута и за другия за тук, за тези метростанция. И автобуса не държава, аз слизам на тротуара, защото понякога шофьорите си идват на спирата на мека, мега и нещо, но мога да се кажа, че всеки са помощ. И така казвам, ах, сега ви за близко трябва тук и така. Обаче шофьорът ме доказал, съм решил ми на това вещо услуги, защото ти зна се са много преди мен. Просто не е това не са ти мен. Добре, видям ли това нещо. Но когато отворим ръката, има да му ръката паметна, така на някакви части, да бях на някакви страни и той. Какво правиш? Нещо такова чутиме на нещо след тебе. Вината беше мое, мама, че бъде с която я не върни и така. И бъде ти изличена, за да това много ти проява, и му благодаря. И сега си взима бележка една повече, колкото мисля, че мога. Добре, да му благодарим. Едно свидетелство да благодаря на Бога. За Емилия от Белгия, спомниш ли си, като бяхме на Камарци и се молихме, предстоеше и операция на мозъка от Белгия, много тежка операция. Да, помня. Да, и всичко е точно, изписана е вече от болницата, операцията е минала сполучливо и благодариме на Бога за всичко. Той се е намеси за работа. Слава на Бога, операцията е сполучлива, дай Боже да си оправи Емилия, да бъде и Церена.